Вие да слушате най-добрите хитове. Тук и сега с най-добрия Crazy DJ Face оригинал. Която си греши за вашето уникално стилие. Твои се речете Радио Бандиде. Ladies and gentlemen, дами и господа, боса на парти денса, Crazy DJ Face оригинал. Вие слушате най-новата музика от най-добрия Crazy DJ Face. Crazy DJ Face. Която си греши за вашето уникално стилие.